Така тук си игра с моето куче. С тези надници. Карине! Ето виждате, тук снимам. Ето ми е малко трудно, докато дърпам надениците. Да снимам. Чакайте, вижте я, вижте я. Вижте я! Е това Кари, чакай. Кари. Виж, Кари! Кари, виж са! Кари! Чакайте, ето я. Малко тук ми е трудно. Ще само са лигави с тази наденица. Ето я тук. Ядай. Ето я как изглежда. И лицето. Тук. Ето. И така това беше моето куче. Ау! Чао!